Здравейте, колеги! Събрали се днес по покана на фирма Армада, поканихме администратора на околния портал BGLOV, с който имаме една съвместна инициатива да представим на българските ловци, любители на оръжие, това, което внасяме и продаваме света в магазина. Фирмата е представител на няколко водещи европейски фирми за производство на оръжие. Това са примерно Вернайкъл, Ателие Вернайкъл, Штайрманнихер, Сабати, както и на японската фирма за оръжие Хова. Но за тях ще говорим в някои следващите ни срещи. Днес съм решил да представя моделите на фирмата Вернайкъл. Това са френски оръжия, които се произвеждат от 1650 година. Т.е. това е фирма с силни традиции в производството на оръжие. И ще започнем с нейния най-широко продаден модел. Една универсална пушка, може би, в това отношение. Това е пушката Polynox. Модел Polynox. Едно много елегантно, много леко, много практично оръжие. Дължината на целите е 68 см. Като в стандартния комплект на пушката влизат и удължители плюс 3 см, което го прави до 71 и допълнително могат да бъдат закупени също удължители плюс 5, плюс 10 см, които правят след на 78 см дължините на целите, т.е. това оръжие, което става от подпъдък, включително до гъск солово с него, връща с патронник 76 мм магнум, доста лека пушка е. Тежи около 2650 грама, което прави много пригодна за дълго носене, не изморява ловец по време на ловния излет. Основното в тази пушка, добро качество при нея е, че стоманата, която ми заработи на целите, е от изключително високо качество. Това е стоманата Супер Дайна, тя се заработи в фабриките на Вернайкъл и се излъгва наистина доста добри отзиви навсякъде по света. По принцип, пушката от серия Polynox, това от серията са Jetair. Това е едно масово оръжие, широко употребено в Европа. Най-масово продаваната пушка. Моделът е с целен канал 18,5 мм и съответно дубави насадки от цилиндър до пълен шок по избор на клиента, не според съответния тип лов, който ще се провежда. Приклада от орехово дърво. Може да бъде поръчен в по-висока категория, но там вече нещата стават други финансово. Характерно за този клас оръжие е интересен отпусков механизъм, който, въпреки че е обект на доста спорове в нашите ловни среди, все пак се е доказва в европейски мащаб. Спусъкът работи предният спусък на пушката работи като единичен спусък, двойно действащ, при желание на ловеца, разбира се. Тоест, с две последователни натискания произвежда искане първо с долна, после с горна цев. А задният спусък отговаря само за горната цев, което е доста добра опция, когато се наложат два бързи последователни изстрела. Предпазителят на оръжието е разположен на доста нетрадиционно място, това е до спусковата скоба и работи единствено при изведени ударници, т.е. ако, както в момента пушката е празна, предпазителят не може да бъде задействан. Т.е. необходимо е пушка да е заредена. Сега вече може да го задействаме и това е също така индикатор за заредено оръжие. Пушката може да освободява като всяка класическа двуцевка с натискане на двата спусъка и затварянето. От тази серия, това както казах, е най-универсалното оръжие на Вернайкъл. Най-широко купуваното, най-популярното. Каквото интересно може да кажем за тази пушка. Айде, няма да е за тази, но ще продължим със същата серия. Съжитая.
вземем едно друго популярно оръжие от същата серия. Това е моделът Декасиер. Декасиера по същество, той е също от серията Саджитая. Не представлява конструктивно, няма разлики с моделът Полинок. С единствената разлика с дължината на цевите и техният тип. При Полинок цевите са с сменяеми шокове, докато при моделът Декасиер долната цев може да бъде изцяло цилиндрична, може да бъде и с нарези, както е в случая на тази пушка. Не знам дали камерата може да покаже нарезите. Аз може би ще може да се види. Може би ще пробваме. Не се ли вижда? Добре, няма значение. Ще трябва да се приеме на доверие. Патронникът на пушката е 70 мм. По принцип това оръжие би стреляло прекрасно с овен кушен, калибър или подкалибърен, без значение от това. Но не това е неговото предназначение. Основната му идея е на нареза на долната зверя, бързо разпръскване на съчменния сноп на може би 7-8 метра пред долния срез, което е особено ценно при лов на някои дивеч. Примерно при близък остелна подпадък, при лов на бекас. Като втората цев, горната, е снабдена с сменяем шок, който съответно може да позволи по-далечен втори изстрел при изпускане на дивеча с първия такъв. Тук също така е интересно при този модел, много ниско до тегло. Той се движи около 2600 грама. Малката обща дължина на пушката е също голямо предимство при работа в гористи терени с това оръжие. Впрочем, това е една пушка много подходяща за всеки един ловец, който набляга на дребния дивеч, от рода на бекаса, пъдъка и до яревицата. Подходяща е и за лов на диво прасе, когато се стреля с куршум. Това при тенденция между другото. Фирмата произвежда още един модел оръжие, който е, за съжаление, не разполагам с него в момента, беше продадена съвсем скоро последната бройка. По същество пушка с две гладки цеви, 55 см, батюмерлик, това не е това оръжие, това е съвсем друго оръжие, батюмерлик и две пълни цилиндъра на целите, т.е. стрелба направена с тромасък овен куршум, каквато е практиката в Европа, между другото. А това, което аз държа в ръцете си, е една от нарезните пушки на фирмата. Това е Lowen Express в калибър 9.374R с монтиран бразомер Доктор. Това е една доста интересна френска разработка. Монтажа на бразомер на мястото на мушката, което позволява много бързо интуитивно прицелване и много широко зрително поле при работа с две очи. Просто бързомерът по никакъв начин не закрива поразрението на стрелеца. Като минус бих отчел факта, че в нашите условия, в нашите гори, които са доста по-гъсти от европейски, доста висок подлез, има опасност да се чупване, когато се ползва гонач. Това оръжие, но въпреки всичко доказана марка. Може би най-подходящия тип оръжие експрес за нашия тип лов, както и комбинираното оръжие. Между другото, това също е пушка от серията Саджитайер, само че тук модела вече е с известни подобрения, т.е. екстри. Дървото е по-висок клас, както и тази странична плоча, която е изцяло декоративна, с позлатени фигури, стилизирани фигури на животни. От тази страна е сарандак, от друга страна е диво пасе. Може ли да покажем на камерата? Вижда ли си така? Ето и дивото пасе от другата страна.
Характерно за модела е, че се прави както с ежектори, както е в случая, така и може да произведе и с екстрактори. Специално за експресите си веднага кърм никога не използват калибри, които не са рангови. Тоест, работи се единствено в калибрите 9.374R, 8.57GRS, 30R Blazer, 7.65R. Това са калибрите, които се използват в експресните и комбинираните пушки на фирмата, което е едно разумно решение според мен. Това, което интересува много съвременни лъвци, са поворните полуавтомати, нарезни полуавтомати. Това е една пушка, полуавтоматична лобна пушка, карабина, калибър 304 Magnum, произведен от фирмата Wernher & Kron. Много леко, много приятно оръжие, тежи около 3150 грама, без монтирана оптика и монтаж. Тук в случай монтирана оптика с увеличение от 1 на 4, което е прави много пригодно за лов на гонка, както и за лов на издебване. Подобна пушка на тази, той е същата, но с друг тип приклад, има нашия администратор Раскон. И вече им отбелязва някакъв успех с нея на Срандак и Диво Прасе. Като калибъра там е 7.64, един европейски калибър. Това, което се... Тази пушка се произвежда калибри до 300 Magnum, включително 30.06 за експорт. За Франция този калибър е забранен за ползване. 7 мм Remington Magnum, 270 Short Magnum и какво друго може да кажем за това оръжие? Да, пълнителят е от този тип, може да бъде поръчен и с пълнител, който се отваря на шарнир, според желанието на клиента и според това, кое е по-удобно за него. Тук пълнителят е двузаряден, плюс един патрон след, стават максимум 3, като съответно фирмата за експорт предлага и 4 зарядни пълнители. За България по принцип това е забранено, но е удачно като решение в някои случаи. Както се вижда, дървото е доста висок категория орех. Доста крещена, красива шарка има. Има позлотени също фрагменти по нея. Това е глава на Диво Прасе на Елен по другата страна. Ето го Дивото Прасе, от тази страна е Елен, т.е. Срандак, извинявам се. Обръкам го. Моделът е Impact NT Diamond. Другите пушки, които се попадат от тази същата серия от модела, от целият NT, са с по-простен приклад, по-ниска категория орех, но са абсолютно същата система на затвора и спусъка. Използва така наречената система STAR, която използва отработените газове за редуциране на отката, също така за подобряване на заключването преди изстрела. Така, с това оръжие свършихме. Други интересни оръжия на тази фирма са техните комбинирани пушки и експреси. Това е експрес на фирмата Wernher & Kron, който от новата им серия EXS. Тази пушка се прави с... може да бъде комбиниран с 7.20 калибър, който е характерно за всички пушки, които съчетава в серията. Но специално EXS експресът, или XS серията, т.е. Extra Small, което означава, се справи с 20 калибър цели. Експресни цели са в калибър 9.374 или 8.57GRS. Много леко оръжие, много приятно, въпреки стоманената глава, която е използвана по него, и сигурно стомана в този експрес. Има заготовка за бърз монтаж, тип Rectangle. И опция също за подмяна на мушката с планка за монтаж на бързомер Доктер. Елегантно красиво оръжие, добър
какво аз сложих приклад. И това е една комбинирана пушка на фирмата Вернайкано. Много удачно оръжие за лов в нашите условия. Може би най-удачното. Аз лично съм се спрял на такъв тип оръжие за лов в България. Лека пушка. Двете цели не са споени, са захванати долна цев и плаваща на резната цев. Т.е. при повече стрелба не се получава изместване на падението, което е така доста важно в някои случаи. Така че рядко става повече от два пъти на практика. В реален лов пушката позволява много лесно коригиране на боя, когато се промени боеприпаса. Чрез само с едно ключе, тип 600 грам, се измества един клин, който променя разстоянието между нарезната и гладката цев. По този начин се коригира сходимостта на целите. И пак повтарям, хубавото в тези оръжия е, че могат да бъдат поръчани с по един, два, три и повече комплекта цели, което ги прави доста универсални. Т.е. вие не сменяте пушката, да сменяте само целите. Удобно и практично. Пушките пристигат комплектовани с, когато са с повече цели, комплектовани с куфър. Имат 5 годишна гаранция. Така. Сега ще отиваме към нещо, което ми харесва много и което страшно се харесва на всеки човек с желание за класика, красота и така нататък. Хората, които разбират това по друг начин. Това са лозните експресии на фирмата Ателие Вернайкаро, която също е част от фирмата Вернайкаро. Това са пушки, които се правят изключително по заявка и желание на клиента. Тоест, това са едни къстъм произведени пушки. Тук орехът винаги е висок клас приклада. Взимат се индивидуални размери за прикладите на стрелеца. Гравюрата е изцяло ръчна, както и напасването на механизмите. Това е лъжи от много висок клас, действително. Масово използвано в Европа, за България е малко по-трудно да се придобие такава пушка, поради по-високата и сръна. Въпреки че пожелавам на всеки мереклия за подобен клас оръжие, да поне да се запознае с него, да го пипне, да го види, да го усети в ръцете си колко е прикладисто, колко е елегантно, колко е финно. Права се експресия в калибри от 7x65R, 8x57, 9x74, а фирмата прави вече и африкански калибри до, мисля, че беше до 470 нитро експрес и 500 нитро експрес. Това са така вече африкански експреси. Ето това е една пушка в калибър 9.3, която е с вертикално спойни цели. Тук компромиси няма при спояването на целите и техната сходимост. Също е един прекрасен приклад. Много финна, много елегантна накатка. Заготовка, монтаж за оптика тип Rectangle. Ниско общо тегло на пушката, малко дължина. Ежектори. И тежкият калибър 9x74, който е един перфектен стопер за условията в България. И не само. Ето също ще ви покажа на пушка от серията XS, да показахме, че учава Express Mall. Ето това е една много приятна, много прикладиста пушка. Калибър е 20. Изпълнението е Extra Lux Saint-Hubert, който се лечи по столичните плочи.
и по-високия клас орех на приклада. Инкрустатите са на ловно куче с патици от едната страна и ловно куче с яребици от другата страна на пушката. Ето ще ви покажем, те са доста, доста интересни, доста приятно направени. Да. Видели сте добре? Ето го. Другия ловен мотив. Окей. Ще покажа една пушка, която от серията Бекасиер, но с друго име. Тя е, се казва... Оръжие, юбилейна разработка на фирмата по случай 190 годишната от построяването на фабриката Вернекаро. Този пушка специално е с номер 14 от произведени 190 в света. Една е в България. И все още чака някой да стане щастлив собственик. Пушката е класически Бекасиер с сурова долна цев, нарезна. Също много леко оръжие. Страничните плочи тук са дървени, с пирографирани ловни мотиви. Чакай да ги покажем, това може би било интересно. Ето, да се види. Така. Ето и другата страна. Ето, тук може да се види номерът на пушката. Вижда ли се разко така? Да. Номер 14 от 190. Да. От тази серия имаше произведени и ловни полуавтомати, от които номер 9, номер 10 и 11 са в България и техни собственици щастливо ловуват из нашата ловни полет. Така. Едно друго интересно оръжие, бих искал да покажа, пак на фирмата Вернекаро, това е ето тази пушка. Това е една класическа двуцепка с успоредно спойни цеви. Цевите са дълги, 80 см. Специално този модел е с сменяеми шокове. Има модел направен с два пълни шока. Калибърът е 12,89 Супер Магнум. Като пушката е доста тежка, тежи 4,2 кг. И това не е напразно предвид калибъра. Откатът е доста тежък, особено при опцията, че в задния спусък гърми двете цеви едновременно. Може да си представите какво става с два супер магма и стреляне на куп. Трябва да е някой голям човек. Има такъв, между другото, но ще го покажа в някое друго предаване. Пушка правя за превед на гъст, според мен. Не виждам друго приложение в Янгов на това оръжие, макар че само по себе си е интересно и доста хора го оценяват и го харесват. В този аспект бих искал да покажа едно френско изобретение. Това е ниво на полуавтомат. Моделът е Auto 6. Вече не е производство, но не е той обект на съответната демонстрация, а става въпрос за така наречения ABR удължител за цев, който се ползва от французите в техните полуавтомати. Това е направено специално, много леко е, между другото. Цев е перфориран. Нека да го видим по-близо на камерата. Ето. Цев е перфориран и в предната му част се завива шока. Самия удължител се завива в сърцето, при което обща дължина на цевта става 153 см. Идеята каква е? Идеята е при изстрел с съчмен заряд, при напускане на съчмите от думния срез, за тях да няма остатъчно налягане, което да ги разпръсва. Тоест, газовете се освобождават през
тежен отвори. И де факто човен стоп запазва своята цялост на доста големи дистанции. Не съм пробвал никога това изобретение, но имам желание да го пробвам. Може да се окаже и удачно. От чиста проба интерес. Принципно фирмата произвежда ловни автомати, но не е там нейната сила. Основната сила на фирмата е на фирма Вернайкър. Това са кратковцевните двуцевни ловни пушки, комбинации и експреси. Тоест, предвижда се към класиката. За съжаление, нямат множество модели с службено спойни цеви. Там гамата е доста стеснена. Имат една серия на Super 9, която е по-високия клас на фирма Вернай Каро, по-висок клас от съжитая серията става въпрос. Съжаление, нямам такава пушка тук в момента. Не съм подготвен да я покажа, може би малко по-натам ще имам и такава. С това слагаме крайна първа част на нашето предаване и ще се видим пак. Който желая да се запознае с оръжията отблизо, да ги види, добре дошъл е. Адреса на фирмата в София е Красно село, улица Княгиня Клементина 34, за 6-то районно. Няма да откажа на никой едно ревю на живо.